Да, мила, да. В момента съм в снимки, които ще ходят да ги гримират. Добре, хайде, мила, после. Какво става, гримила? Нищо важно. Добър ден, докторе. Кажете сега, какво ви води насам, какъв е проблема? Ами, докторе, тази сутрин, като се събудих, очите ми бяха подути, сърбят и има някакво течение от тях и не виждам добре. Болка имате ли? Ами, по-скоро парене, Как го сърбеж. Да. Парене, сърбеж в очите. Сякаш има нещо в окото ми. Усещате като чуждо тяло, така ли? Ами, да, сякаш има нещо в окото. Вчера всичко наред ли беше? Кога точно се случи? През нощта ли? Да, като се събудих сутринта, много Да. не можах да се отворя очите хубаво. Да. Сякаш са залепнали. Да. А усещате ли, значи се узят повече, така ли? Ами, да, Някаква по-така различна секреция да сте видели с друг цвят, с нещо? ами, тяхна се по-гъсто се усеща и залепват. Да. Някакви други симптоми да имате, температура да сте вдигали? Ами, не мисля, нямаш кога да измеря. Да. Аз се притесних сутринта, като станах. Да. А вчера да сте посещавали нещо, басейн, някой инфекциозно болен? Не мисля, нямам време за такива неща. Нямате. Вие с какво се занимавате? Ами, да кажем, с шоу-бизнес. Певец ли сте, актьор ли сте, в медиите ли сте, какво? Ами да кажем, че съм публична личност. Защото съм ви виждал по новинарския блог. За да Така сещам. ли? Да. Ами, добре, радвам се. Ами, от това, което виждам, имам някои подозрения, но трябва да ви видим, да ви прегледаме. Сега ще се наложи да ви прегледам. Първо ще видим окото, т.е. и двете очи. И след това ще отидем на биомикроскопа. Там ще погледнем малко по-детайлно. Усещате ли болка тук? Не бих казал, по-скоро дразне. Да. Не сте карали инфекции? М, Сега погледнете нагоре. Добре. Сега и другото. Така. Сега, готов ли си? Да. Добре. Така. Добре. Готови сме. Съмнявам се за бактериален конюнктивит поради някакво замърсяване, защото дава картината на такъв, но все пак смятам да е по-професионално. Нашия микробиолог трябва да дойде и да вземе проба. Ало, доктор Ке! Удобно ли? Добре, хубаво. Абе, тук един дойде преди малко, съмнявам се за бактериален конюнктивит. Става ли да дойдеш една проба само да пуснеш набързо? Добре, окей, мерси много. Айде. Здрасти, колежки! Как сме? Здрасти, добре. Ей тук, този човек. Това не е ли водещия от новинарския блог? Същия. Много известни Същия. пациенти. Само леко ще вземем малко проба. Да направим едно микробиологично изследване. Пробата излезе. Стафилококус ауреуси. Тези гуми много поскъпнаха, човек. Страшна работа. Да? Ало, колега, изследването излезе и оказва се, че стафилококус ауреус. Как сте имали някаква промяна в състоянието? Ами, не... Махнете очилата. Добре. Сега няма промяна. Не, също е пак ми падат очите, сърбят и са залепнали. Да. Не виждам много добре. Добре, Трудно ми е. сега обадиха се от микробиологията, че е излязъл резултата. Става дума за бактериален конюнктивит, както ви казах, стафилокок. Страшно ли? Ами не, има антибиотик, не се притеснявайте, всичко ще се дойде на мястото, но идеята е, че най-вероятно има някакво замърсяване, може би. Докторе, знаете ли, сетих се нещо. Да. В деня, когато ме гримирах, нещо изпусна нещо, но не обърнах внимание.
Може би са били четките. Възможно е. То вече на младите не може да не се вярва по никакъв начин. Заради едно такова нещо. Белите бързо стават. Доктори са оправили, колко време ще са ми така, че те не мога да ходя на работа така? Да, разбира. Ами зависи, но не повече от седмица. Ние ще ви напишем болничен, няма никакъв проблем. Сега, предписваме две неща. Едното е антибиотик на капки, то болницин. Капите го 3 пъти по 2. И предписвам, ако имате други оплаквания, болка, температура, един антипиретик в случай на нужда. Заповядайте. И знайте ми номера, ако има някаква нужда, ако има нещо, дискомфорт и такива неща, винаги обаждате се. Ако трябва, пак ще се видим. Надявам се да не се налага. Добре, със сигурност. Благодаря ви много и Благодаря много. всичко добро Хубав ден. на вас.